Това лято не мина и без световна мания, която да подлуди всички в интернет. Поп-звездата Дрейк едва ли е предполагал, че песента му In My Feelings ще се превърне в такъв хит, но това парче накара милиони по света да се снимат как танцуват извън автомобила си танца Кики. Всичко за последното предизвикателство от Поли Гергушева. Това лято ще бъде запомнено добре и заради танца Кики, който обиколи света. Манията се роди на 30 юни, когато комика Шиги предизвика своите милион последователи в социалната мрежа Instagram да повторят танца му на песента на Дрейк. След него американският футболист Одел Бекъм Джуниор публикува клип как слиза от кола и започва да танцува на песента. И така, целият свят затанцува. Първи бяха известните. Актьорът и певец Уил Смит, футболистът Буатенг, певицата Сиера, а у нас гимнастичката от бивши ансамбъл по художествена гимнастика Цвети Найденова също потанцува. Фурорът от танца стана още по-голям, когато хората започнаха да качват смешни видеа с провалени опити за танц. Освен манията по танца, песента за Кики отключи и слухове за афера между рапъра Дрейк и звездата Ким Кардашиан. Според жълтите медии отвъд океана, Кики от песента е Ким Кардашиан. Е, това доведе до пост в социалните мрежи, в който Ким категорично опровергава тези слухове. Цитирам: «Никога не се е случвало. Край на историята». Коя ще е следващата световна мания? Скоро ще разберем. And I'm down for y'all, down for y'all, down for y'all.